Здравейте, маняци! Ден трети вече от моята чистка от социалните медии. Доста добре си поспах, енергизирал съм се, събрал съм сили за този ден, който се надявам и в него да бъда продуктивен, колкото бях в последните два. Качих първото видео, получих твърде много добри отзиви. Много се радвам, че ви харесва или че поне получавам такава подкрепа от ваша страна. Евола! И да, нека започнем по същество. Както казах, сега ще дочета проблемите в философията, ще дам някакво мнение и оттам сигурно ще се преместя към картината. До след малко. Реално не успях да прочета книгата. Картината оставям за края на деня и сега ще ви воля на катерене. Айде. Какво става, братле? Какво става, братле? Да. Може да става. Да, успех. Чакай. Маса. Да си цепа гащото се, а? Цепи ги, бе. Ти един път съм ги цепил, обаче, мамка. Така. Сиви, какво мислиш да катериме днес? Не и това, бро. Ще трябва да лазим по стената по-късно. Не знам, аз мисля да катера 5А, 5Б. Нещо ме боли пръста, малко съм претренирал. Какво да правя? Това не е добро за загрявка. Момчето тук се изпотроши, още не сме да си го боли седалките. Виж това. Завърти камерата. Не, брат, майка ми гледа. Ще стане ли? Това ме рече на спи. Пак, бро. Това ми гори на очите в момента. Ма ми треперат ръцете супер много. Как беше? Човек, много силово. Няколко дуди ми избягаха. Аз катерих първото си 6Б, така че съм доста доволен. Атрофирай се и малко ръцете, може би ще пропусна утре тренировката. Ще видиме. Ще видиме. Ще го изрежеш. До нас! Привет, маняци! Много добра тренировка си спретнахме с момчето Силви. Най-силното момче, Монки Бой от село. Евата за книгата, която ми даде. Невъзможното от Жорж Батай. Със сигурност съм чувал името му, но за пръв път чувам за това заглавие. Прочетох само единствено увода и може би наистина ще ми е доста интересно. Но да, днес задачките ме застигнаха малко по-отрано, отколкото очаквах и реално не можах да свърша нищо от нещата, които исках. Затова времето, в което ще ги свърша е сега. Да прочета книгата, пък след това ще се преместиме към дигиталната скица за картината. Хайде! Окей, маняци. Книгата е завършена. Ще кажа няколко кратки мисли, които имам за нея. Не мога повече, понеже тя е твърде всеобхващаща от към тематики, идеи, концепции и тъна, понеже тя е въвеждаща книга за философията като цяло. Споменава също така много известни автори, Хегел, Кант, Декарт. Много известни автори и техните представи за света, вселената, отношения, истини. Ако трябваше да кажа нещо за нея е още един бенгър, който силно препоръчвам да прочетете. Да се преместим сега към дигиталната скица. Добре, маняци, последен напън за деня. Направих дигиталната скица, обаче следва една дилема. Направих две, които ми харесват и в момента се двумя между двете. Ще поспа малко над тази мисъл и ще ви кажа, реално борбата е между тази, нали, погледнете я, номер 1 или номер 2. Може да ми помогнете в решението, като напишете 1 или 2 в коментарите. Стига от мен за днеска. Вече е много след часът ми за лягане и да, очаквайте утре още един продуктивен ден, в който стоя далеч от социалните медии. И не забравяйте, маняци, стойте продуктивни
и лека нощ.